Легенди, минаха 6 месеца. 6 месеца от както аз и Лиза дойдохме да живеем тук в Тайланд. Това е втората година, в която аз живея в Тайланд и след по-малко от 3 дни вече ще пътуваме към Япония. Една от моите мечтани дестинации, една от моите детски мечти да посета Токио, Япония и не само Токио. Разбира се, ние ще бъдем 30 дни в Япония с Лиза. И това, което аз искам да посетим е Осака, Киото, Токио. И това са трите места, които искам да посетя. Сега, какви други места ще посетя, ще разберем на място. Но преди да отидем, трябва да съберем цялата покъртина, която не е само от последните 6 месеца, а от преди това, защото никой не е живял в този апартамент, докато аз бях в България първия път. И аз ви оставих доста багаж. А сега, този апартамент, след като тръгнем, ще бъде взет от една наша приятелка, която не знам дали съм е влогвал или не. Трябва да приберем абсолютно всичко. А да прибереш покъртина на близо 2 години не е много лесно, но за радост ние изпратихме малко багаж по Янис и Меги, малко багаж по Лаура и това е всъщност. И ще оставим малко багаж на Драго. Идеята беше да се върнем тук в Тайланд на 5 август, обаче малко попроменихме плановете, защото на мен малко ми писва не Тайланд, а да живея на едно място толкова дълго време. Нищо, че аз постоянно мърдам наляво надясно. Има нов план за края на тази година и то е да обикалям аз и искам да отида в Виетнам за няколко седмици, да отидем с Лиза в Филипините, евентуално в Камбоджа. Има много държави, които искам да посетя, преди да се върна да живея в Тайланд, докато в България е студено. И сега следва най-тегло. Как да съберем целият този багаж, който имаме? Имаме едно наргиле, което купих от Дубай, което ще го оставим тук. О, наргиле искам да го запалим като за последно. Не сега, ама да. Ще го запалим като за последно. Имаме да вадим и още багаж. А както виждате, на това там бюро има изключително много моя техника. Цялото това нещо за съжаление или радост, не съм абсолютно сигурен, ще остане на Драго, докато не се върнем тук. Въпреки че тази стойка и този монитор тотално не искам да ги давам на абсолютно никого, ще се наложи. Ама чакай малко, знаеш ли какво? Ние по-скоро сега ще тръгнем да оправяме и ако можем да съберем всичко това, защо пък да не ги повлачим малко? Не, аз съм с радост бих искал да ги взема, ако можем. Обаче, нали, ще ходим в Япония. А там има много неща, които може да си купим. О, добре. На всеки един гайд, който сме гледали с Лиза, говори: елате в Япония с възможно най-малко багажа, защото ще си купите повече неща, отколкото си мислите. Да. В Япония има всякакви джаджи, трехи, неща, които искам да се докосна от тях. Въпреки че като не живея на едно място, дори да ги купя, какво ще ги правиш? И остава в България, после като се връщам в Тайланд и ще си ги влача с мене. Много е тегаво да нямаш един главен дом, в който да живееш, но такъв избор съм направил, да обикарам малко повече света преди да стана на 30 и след това евентуално да се застоя в която държава преценя. Според мен техниката е най-малкият проблем. За съжаление, лампата няма как да вземем, в Япония няма да имам лампа вкъщи, но аз не възнамерявам в Япония да стоя вкъщи като цяло. Но то като цяло тя е една лампа, колко пък пари да е, 10 лева ще я купим. 10 лева. Е, добре, няма да купуваш професионална лампа, ти ще купиш лампа, която просто може да ти свърши работа. За 20 лева може да си вземеш такова също голямо, просто няма да е достатъчно стабилно. Да гарантирам, че за 20 лева. За 20 лева. Айде на бас. Ей, сега ще отворим магазин в България да видиш. Аз в България си имам друга лампа. Да, ама аз ти обяснявам, че не е нужно да купуваш лампа за 300 лева. Просто ще купим лампа в Япония, ако ни потреба. Това е. Да, нека започваме, леген. Аз знам, че много дрехи ще оставя, защото много неща съм купувал, които вече не нося. Или неща, които вече просто не ме кефят, или просто искам да си обновя малко гардероба. И ние след като сме дали PlayStation на дарохме на Янис, тези гащи. Аз тези гащи мисля си ги взема. Защото в България летата след 9-10 часа вечерта. Не само в България, като цяло в Япония. О, в Япония е студено! Да. Като цяло в Япония е студено. Не е студено, ма е 22-24 градуса макс. Хората там, хората с яхта все още. Е доста и вали от време на време. Да, као, малко ще имаме шок с климата, но не по някакъв лош начин. Знаете ли кое няма да ни шокира? Бетам, защото Бетам иска да дадат 1500 лева първоначален бонус на всеки, който още не се е регистрирал и до 100% да сплати за въртания. Промото от Фрейзър може да вземете този бонус, а минималната сума за взимане на този бонус е 10 лева. Де факто, като се регистрирате, дори с минималната сума от 10 лева, вие взимате двойен депозит, де факто ще вземете 10 лева отгоре, както и безплатни за въртания до 150. Ако карате повече пари, ще получите по-голям бонус. Ако карате 20 кг, ще получите 40, ако карате 40 лева, ще получите 80. И така се обоява до 1500 лева. Линк за Бетано ще намерите долу в описанието или в финалния коментар. Това бе ми много чува дали да го взимам. Много е яко, обаче е синьо. Беше черно-бяло. Според теб, твоето професионално мнение? Много е яко, ти буквално не го сваляш и изведнъж реши, че повече няма да го носи. Защото е синьо, пък горната част е бяло-черна.
Просто имам лекичко, много... Лекичко. Легенди, добре, това според вас леко синьо ли е или не е леко синьо? Ох, общо взето се бладисало малко, чак. Бладиса се само. Да. Ама спри да го мърдаш, то така не се вижда. Така. Бъди се само. Много лекичко е тук. Не знам въобще дали се вижда. Вижда се, ама много леко. И Диан вика край. Това повече няма да го нося. Този панталон се чудя дали да го взимам. Много ме кефи, обаче. О, това да не би да същият черен пантон, който преди малко сложи в сака, само че е с бели връзки. Не, другият е тесен на глезен. А, добре. И е повече като стои. Единственото нещо, което ме кефи на този пантон, че е шушкък. Аз не харесвам шушкакови панталони. Много гадно се усеща на кожата. Добре, аз ще го взимам. Ние дали, които ги фърляме тук, легенди, спокойно няма ги фърляме, ще ги сложим в един клип и ги дарим. Сега, тези чували са ми най-любимото нещо на света. Тия тениски са най-удобните тениски за стоене вкъщи или за спане. Единственото нещо, което е неудобно, е, че са толкова големи, като седнеш някъде и си седнал върху тениски, трябва да се раздъква, за да я хванеш. Е много удобно. Това да ви да се го прибирам. Току-що взех решението, че всъщност ще пътувам с тези, защото съм единствените дълги панталони, които имам. И в Япония е студено, пък те са много удобни. Всичките ми къси гащи са прекалено неудобни. В смисъл, не са неудобни, просто не са удобни тип за пътуване. Тази риза ми е на около 2 години, почти 2 години и не мога да се разделя с нея. Много ме кефи тази риза, мамка му стара. Тази риза също е много готина. Ме кефи тези риски. Сега, не се безпокойте, няма така да ги нахвърлям в багажа. Лиза, тъй като тя е много добър мастър в това да подрежда багажи, тя ми каза просто да ги нахвърлям в багажа и тя ще ги подреди така, че да могат да влязат перфектно. Точно така. Благодаря ви. Благодаря ви. Радвам се. Давам ти този блесинг. А така. Пръстена трябва. Целувам ти ръката и изведнъж я взимаш и гледаш, няма пръстени. Ще отхапеш ръката, която те храни. Така казват на животните, които са непослушни. Внимание, шега! В България има индивиди, които имат чувство за хумор. Минус 13. Слагаме дисклеймър. Това е шега. Не, това не е шега, да я не бия. By the way, видях от един пост на iStyles, един пича, който си беше пратил снимка, който си носи герданите така и никога за толкова години носене на бижута не се бях сещал да носа два чейна заедно. И мамка му стара изглежда толкова яко! Мисъл, не два чейна, винаги комбинирам гердан с висулка и гердан, мисъл и ланет. Пък два ланеца заедно никога не се бях сещал да комбинирам и мамка му стара изглежда много яко. И вие може да си вземете такива в момент са наличност от iStyles.bg, спомнят от 1-10% намаление. Легенди! Брат ми, виж как се движа върху бита, като ски, хараби. Много яка песен. Лиза, изобщо не я хареса тази песен. Не, аз не съм фенка на такива песнички. На трап? На такива песнички. Мен много ме кефи. До миналото на Деян. Оп, и с това ще пътувам също. Така имаме горнище, имаме и долнище. Това е страхотно. Сега, остават ни всичките останали неща, които имам, защото дрехите са ни най-малкият проблем. Мамка му стара, дрехите са ни най-малкият проблем. Имаме изключително много техника, бижута, всякакви неща. Техника, бижута, всякакви неща, тук две. Ето, с това не мога никога да се разделя, бейби, ти знаеш. Това е най-якото нещо на света за плаж. Там няма плаж, добре. Света е за Бога. Това ми е на 3 години и го мъкна от Барселона и това е никога не се разделям с него. Това взема толкова много. Добре, това ще взема, ако има място. Не. Не. Това си е моето. Добре, по него изтупай, то е цялото в пясък. Гледай какво става. Не съм го оставил аз там с пясък, Елизавета Жел. Аз никога не лежа върху това нещо. Ама абсолютно никога. Ходил си с Лаура някъде и си го оставил там това. Никъде не съм ходил с Лаура с това. Бяхме аз и Лаура заедно последния път на плаж. Какво седяваш и отстрани на пясъка? Ще го оправим после. Как така толкова лесно мога се раз... Да много забравя. Как може толкова лесно се разделяш с неща, които са мои? Това за така бих тръгнала за Япония. Да, много ти е лесно на теб, на мен изобщо не ми е. Хора Диан има превързаност към някаква... към абсурдни неща. Това за някаква риза. О, с тази риза преди 5 години. Ой, боже му. Фо, окей, смисъл. Тя е черна риза, смисъл. Ето ти още една черна риза. Ти не разбираш. А този панталон е с червени връзки. Аз с червени връзки нямам. Имам само с бели и с черни. С червени трябва, нали?
Така е. Легенди, абонирайте се за канала, гониме 200 000 абоната до края на годината. Бъдете част от движението. Сега е вашият... Беби, къде ми е онзи широкият панталон? Ние го изхвърлихме. Оня, ти не. Аз го изхвърлих. Що? Защото ти каза, аз ти казах, виж, той е такъв, сякаш избледнял. Ти каза да. Просто как ти избледнял, не че за изхвърляне. Не, стигнахме до общото решение да се изхвърля. Не ти вярвам. Нищо твое да изхвърля. Правила си го вече. Не, не съм. Мрънках за тъпите бели панталонки и 4-6 ме хвали ли ги купи? 8 месеца съм говорила да се изхвърлят и... Не, сетих се, в Англия ги купих. А, да, преди Ибиза. Човек, една година те моля да се изхвърлят. Една година, така че само си познаваш. От една година не сме заедно още, как от една година? Образно казано. Казвам ти. Абе, къде са ми късте панталони, които трябваше да ги вземем за когато отслабна? Прибрахме ги. Къде? С Лаура. А, добре. Ти не си отслабнал. Малко му стара, това е така. Легенди, оставете техниката. Имаме колан за дигане на тежко. Имаме колан за тежести. А? Да, два колана. Два колана и... Аз и рингове съм поръчал такива дърве, защото там няма лазада. Аз как ще живея? Аз наистина... Всичко от лазада. Никаква представа. Аз се замислих, дори в България, аз наистина не си спомням, примерно, ако ми трябва някакъв шампуан, аз откъде да го взема? Мисля, в някакъв косметичен магазин ли да отида или... Да, лазада е голям лайфхак. Аз наистина не разбирам въобще кое къде трябва. Трябва да отидеш до мола. Да, аз трябва да отида до мола, за това имам тикове от мола, много ги мразя. Ама дори да съм в мола, ето от вас... Не бе, влизаш в Google, пишеш името на шампуана и първият сайт, който го видиш. Просто е малко по-досадно. Друго си е лазада. Да, в лазада просто пишеш какво ти трябва и излизат всичко. И подобните му. Да, то... Не, аз просто влизам в лазада и лазада ми казва, здравей, свършва ти шампуана, ето ти. А, да, точно. Така работи. Да, така работи. Без лазада е трудно. Мале, таксита, моторчета. Много съм се чудил в България дали да не вкарам такъв бизнес модел, обаче няма как, защото в България има зима. И то е невъзможно да имаш такси на мотор, когато няма къде да караш мотора. В България. Аз? Добре, освен тези хора, които са били в Азия. Тук да. Като цяло аз не бих се качила в България на мотор, защото това просто не е безопасно. Да, така. Легенди, този Remarkable беше с мен прекалено дълго време и за съжаление ще отиде в кофта, защото е счупен. И аз ще взема нов България, Богдан има такъв, обаче той каза, че никога не е могъл да свикне да пише върху такова. И сега също да, какво за Бога има вътре в него? Искам да го счупа. Не, да го разгубим, ама може ли някъде да не фръкнат такова все пак? А не е стърпо. Това е. Искам да ви споделя, че този тефтер до последно стоеше на бюрото и просто наблюдаваше как се справяме без него. Как не се справяме без него? Ооо, как се начупи! Нека се пак е стъкло. Да, йо! Доста твърда ти кажа, в смисъл. На мен е трудно. Сега представиш си в такова в описание пише, ако сте го счупили, върнете ни счупенето и... И ви го давам, и следващото ще бъде примерно с 50% отстъпка. О, имам чуш, че има шанс да се нарежа. Да, това е много лоша идея. Чакай. А така, любимата кърпа на Деян. О, не върху нещата, върху които седим. Моля. Не знам какво друго очаквах, освен това. А, още работи! Remarkable is sleeping. Окей. Okay. А, да, защото е свързано, ето това. Това е за екрана. И вече не е. Ама, може ли не върху това? Ето край, по цяла тераса вече има стъкла. Настъпи, да. Ох. Това беше лоша идея. Мамка му стара. Това беше много тъпа идея. Това няма как да го вземем с нас. Мислях да взема всичките мои снимки и да си ги гледам, за да знам какви са ми плановете. Обаче се осъзнах, че винаги просто мога да си отворя YouTube канала. О, в момента е за лята.
Да, от... точно. Винаги можеш да отворя YouTube канала и да проверя какви са ми головете, реално. Викам, добре. Нали, затова правим YouTube, защото са спомени. Та да, много от тези неща... Мисля, всичко ще бъде изпълнено от това. Всичко. От до. Да. При мен поне. При мен, ама смисъл, при мен, обаче трябва да отидем да скачаме в парашут, да се мокрим. Еми, айде да е. Имаме цяла година, ние нямаме зима. Може да скачаме с парашут в Дубай. Там е много яко. Гледката е много, гледките са били много яки, аз се разбрах. Може да скочим с военен парашут в Украина. Айде! Не! Благодаря ти! Много... Не си смел. Не, как е антоним на смел? Страхливец. Страхлив. Много си страхлив. Да. Знаеш какво? Ако страхлив означава да не желая да скача на място, което има активна война, наричаме страхлив. И че ми не е. Легенди, вие в началото на годината направихте ли си Vision Board? И ако да, колко от целите сте си постигнали? Аз съм постигнал абсолютно всичко от тези, без да отида във Виетнам, без да отида в Токио, все още стават 3 дни, без да направя парти на лодка, все още, защото ще бъде активно, и без да съм достатъчно чист, за да направя Icarus Pulse, но имаме цяла година. Нали за багажът е готов? Аз съм си оставил дрехи, оттам имам още неща на... Само правяме моят багаж и това, което се чуда, сега ако тръгна да ги разглавям тези неща, но аз ще ги използвам още 2 дни, се чуда дали сега да ги разглобя или просто си оставя куфарите тук отворени и по да ги добавя последно, ако имам достатъчно място да ги взимам. Сега, имам да взимам още микрофони, статив няма да взимам, лампата няма да взимам, ето този статив ще го взема, защото е за телефона. Ето тук имам едни неща, които трябва да взимам със сигурност. И на нашия приятел Драго ще оставяме доста неща като техника. О, любимото място. Искаме да дойдем тук в Fruit Fusion да хапна едно от любимите ми неща, защото сега последните дни в Тайланд искам да се разхода на любимите ми неща. Обаче съзнах, че нямам достатъчно калории, защото днеска е ден, в който нали не тренирам, имам само кардио и имам по-малко калории в дните, които не тренирам. И вече съм ял бая вкъщи, бях там мамка му стара и не се дедих да проверя, докато не дойдох тук. Малко тъпо, ама такова. Това реших да дойдем на масаж. Тия дни ще хода сигурно всеки ден на масаж. Първи остат колко днес, утре и други ден, последни дни. Три дни, три масажа. Днес към на крака, утре евентуално на цялото тяло. Защото утре идвам да тренирам така или иначе, и други ден цяло тяло и готов съм. Защото после като се върна в България, няма да има толкова масажи, толкова чест. Защото просто много по-скъпо е. Не си заслужава чак толкова много. Един много голям минус на това, че сега тръгваме, е, че вкъщи няма никаква напазарувана храна. Защото ние по принцип пазаруваме с малко повече количество, нали? И поздравяме от големият маркет в Патонг. Сега трябва да купувам пакетирано месо, за да ям. Просто защото е на майната с този маркет и там продават само по-големи количества. Мисля, не че продават по-големи количества, обаче няма смисъл да ходим там, ако взимаме толкова малко неща. Защото утре и други ден ще сме малко по-зети и бим, бум, бау и си тръгваме. Нашият полет е в 11 сутринта и пристигаме в 1 вечерта и имаме едно прекачване. Последните няколко дни, независимо че супер много тренирам и че правя кардио, това, което не правя е да се разхождам много, защото повечето дни си стоя вкъщи. Просто защото нищо не ми се ходи да разглеждам. Също, че всичко в този район на остров Пукет съм го разгледал. И истината е, че просто леко ми поумръзва, но не говоря Тайланд, а просто остров Пукет. Аз съм споделил вече, че следващия път, като идваме да живеем в Тайланд, няма да сме на остров Пукет. И сега видях, че съм правил само 3000 крачки днес. Нали, тук не броя крачките, които правя по време на кардио, защото идеята е да правиш крачки плюс кардио. Ти задох навънка малко се поразходя. И малко да остана сам със себе си. Знаете ли, че независимо, че съм в изключително щастлива връзка, всичко е супер. Това, което според мен всеки един човек се нуждае, е да остава сам със себе си, за да може да си избистря собствените си мисли и да не забравя собствения си живот, собствените си цели, собственото си всичко. Много е важно това. Особено когато, ако сте пилно с вашето гадже, близък или семейство, където и да сте, чужбина, където нямате прияка връзка с други хора. Защото ние слиза тук сме 6 месеца в Тайланд, 2 месеца в Бари, общо 8 месеца навън и сега 1 месец имаме в Япония. И аз единствените хора, които са българи, които съм говорил с тях, са били гостите ми или Драго, или някакви други хора, с които Драго ме е запознавал, но не е като да просто да излезеш с приятел и да си поговориш с някого. А когато имаш нужда, не говоря да си да говориш тип да споделяш или да с някакви дипши теми, а дори да излезеш по мъжки така просто лафите някакви глупости. Нали, подчертавам, да лафите някакви глупости. Изключително важно е да има с кой да лафите някакви глупости. Особено ако сте мъж, излезете по мъжки с мъже. Е, аз от всичките неща, които
нещо ми липсват. Не говоря, нали, семейство и приятели, а и близки. Ми липсва да изляза навън по-кежуали с други българи. И тъй като това ми е втора година, която съм в чужбина, е това нещо сега към края на втората година малко започва да тежи. Малко. Не знам дали ще тежи много или не е в бъдеще, но малко понатежава. Но не съм сигурен, че е достатъчно тежинка, за да ме накара да се върна в България за по-дълъг период от време. Знам дали е чак толкова голяма тежинка. До сега правех програмата за Япония от 20 април до 17 май. И честно казано съм много доволен от живота. Както виждате, къта върви. По принцип, по това време ми се искаше да бъда по-чист, обаче тази година си позволих доста повече да щурея. И тази година къта беше доста по-лесен. В смисъл, че нямах затруднения, нямах глад, нямах абсолютно нищо, защото ядох доста повече. Но в момента на 93 кг съм толкова горе-долу чист, колкото миналата година на 87. Та съм много доволен, да. Както виждате, кръгове под очите, часът е много късно. Правих програмата за Токио, Киото и Осака. Сега ще тегля един душ и ще лягам. Легенди, лека нощ, обичам ви, обичате си, вие ще си имам отново утре или други ден.